Здравейте, днес ще ви покажа един мой лего пистолет. Ето. Стреля части с помощта на ластик. Зарежда се, опа. Много лесно. Изглежда това, просто пълните отдолу. Няма смисъл да ви го показвам, защото без все така, няма значение. Ето така, тази част се слага. Това се слага, за да ги бута. Сега ще изстрелям по нещо. Ще изстрелям. О! Ето по това. Патроните ми свършиха. И сега отново ги разреждам. Седма. Както и да е. Изстрела силно, нещо се повреди и трябва да го оправя. И видях, че в коментарите сте писали, че искате и калашник и ще построя калашник. И ще го кача. Това беше. Чао!